над твоето рамо. Послушай друга повест, в здрача зазвуча. Програмата на Jazz Art Fest Казанлък по традиция в литературно-художествен музей Чудомир се проведе неделно матине под наслов «Закуска на тревата». Разговаряме с една легенда на българската забавна музика, чиято звезда изгрява през 60-те години на миналия век, Мими Николова. Тя е откритора на композитора Петър Ступел, а през 1965 година тя е първата българка, която печели наградата Златният Орфей. Идеално се чувствам, толкова ми харесва вашия град. Аз съм минавала, когато съм имала концерти, така набързо, обаче сега тук много ми направи впечатление. Града много красив е станал, много хубаво устроен, улици, къщи и хората, най-важно, че хората са специални. Много сърдечна публика, съотношение, интелигентна публика и тази изложба тук, където тези красиви картини, това ми повишава настроението и пях с голяма любов за всички вас. Се радвам сега, че има възвръщане към тези хубави песни, защото е срамота да си отидат тези хубави песни, които си останаха класика. Нали, всички тези големи такива шлагери и песни, и Златни Орфей, които се пишаха специално, фестивални песни, художествени песни. Защото съвременната музика, много малко от тези песни са на ниво. Всички останали са така, минават, заминават, нищо не се помни от тях. Разговаряме с пианиста Само Евтимов, който в днешния концерт свири заедно с Мими Николова. С Мими много бих казал, че си паснахме, нали, чисто в тази сфера, нали, характерно и стилово. Мими е страхотен изпълнител, както вие казахте, легенда. И аз мога само да се уча от нея и от всички тези песни, които изпълнява тя и, нали, заедно изпълняваме вече. Говоряки с някои от по-младите ми музиканти, всички са на мнение, че това е стандарт, от който трябва да се учим като музика. Лично за мен това е един стандарт, от който трябва да се учим и да започнем, градейки вече и собствена композиция. Изплува сърдечно. И такава разкошна публика сред тези красиви картини, които ме вдъхновяваха през цялото време. Много благодаря. Много браво на Казанлък. Е Казанлък, това е специален град. Истински град. Благодаря много. Най-хубавия град. Най-хубавия.